да направите това. Много лесно. Първо трябва да, когато правите шорта, трябва да отидете и да изберете това. Чакайте, сега се връщам, ще ви го разясня по-ясно. Когато отидете за да правите видеа, тук да почнете да тиснете тук и три пъти повече, и по-бързо сващате. И да е по-бързо и после по едно време просто оставяте така телефона и започвате да правите това, както ви показах. Само че така много бързо. Да, вижте. И когато натиснете тук, ще видите какво се получава. И става много лесно, както виждате. Това може да използвате като някакви мемета и много е забавно. Това го чувам тук как пляска шот. 3, 2,